Карта. Къщи карта. Моя манера пак пускат мигачи. Да, малко убива. Гледай сега, какво правите? Стой се включва, стой се включва. Чакай бе, ти да не стига се включва отбор. Ало. Ау. Няма батерия. Трябва да се Сега ще заради. го... О, Те да скат моята. кое? Скат моята батерия. Има ли интернет? Ако ги направиш на български, добре ще, ама дали ще можеш? Аз не мога да намеря и тук настройките, бе. Да. Не ти ма. Музика има ли, бе? М, Майдан, нали? Не знам дали има всъщност. Бре, как го правиш, ама? Добре, ще се оправим. Правиш ли го, бре? Те цифрите му не работят. Ости го. Да, бе. А, Секенци. Катер. на български няма ли да можеш да го направиш, бе? Музика има тук, ама явиш. Не, просто бе. Не, бе, трябва ме галерията, бе. Галера. Ето. Има снимки. Има. Мъди. Музики няма ли, бе? Не знам. Не знам дали има музики на този телефон. Май баща ми нещо е заснемал, не знам. Говеца. Това е клуб. На български я го направи, бе. Ще можеш ли? Ако го направиш, добре. Не. Ай, чистата му, бе. Аз изобщо имам ли пари себе си? Къде тръгвам? О, имам пари, бе. Мислех, че бати чакаш. Не. Момчеле, от тук се включва. Между другото, Откъде, къде? той не е левче. Оле! Кочува. Той е евро. 1 евро. Виж бе. Миналия път, като ти давах... Тука. Ти това шак си прави с мен, Аз сега чувам на магазина, сега гледа сега. Няма нищо да ти дадат. Що? Защото е 1 евро. 1 евро, ако да За магазин не вземат евро. Да, ама сега ако си купя нещо за той, ще го взема след? Не. Не? Настройките. Хайде, опри го на български. Много поверим, че го намерих. 1 евро. Да. Базик си правят. Кой бе? Трябва ми да лее 1 лев. 1 евро ми да, ще го направя. Кой бе? Бе, у нас там до някой е. Преди как ще да ти дам у нея. Вау, дай! БМВ, ако не е как на. БМВ. БМВ ли? О, то са ако не е. О, майко, тя се луди. Няма да можеш май го направиш на български, а? Кой ще спре в окното? Ти ако го направиш на български, ще е много добре. Сега пък ако босат кучето... браво ти се тръпна. Баща ми един път блъсна котенце. Да боси. Да бе. Не става, този телефон няма български. Това ако е английски... Даже и 2 цифри няма. О, Янко е. няма. Оле. 2 копчета са счупени. Шестицата я няма. Nokia.
Гледай номера, къде да нямаш. Оле. Отиди са меси. Те или са меси, или са натискал? Хей, колко много папки има. Този е вълно, не мога да разбера. И за ето, всяка една натисна. Къде ти скажи, бе? Е, леко,